Вие сте един от първите проницателни изследователи на това откритие. Аз също посветих вече 15-тина години, работейки заедно с моят съавтор и боен другар Христо Михайлов, един забележителен скулптор, езотерик и шести дан айкидо. Истината е обаче, че забелязвам, уважаеми зрители, известна дезинтересираност на официалните власти от това как ще се представи културният приоритет, бих казал суперкултурният приоритет на Стара Европа, рожденото място на европейската цивилизация. И това не го говорят хора като нас, макар че ние не можем да бъдем обвинени в локален патриотизъм на културна основа, но все пак ние сме държали тези артефакти в ръцете си, измервали сме ги, мислили сме ги. Помня вашата проницателна работа за магията на изковаването и ролята на жрецът Ковач, който е един събирателен образ за човешката креативност, различаваща се от природната. Ще ви помоля да поговорим за това после. Но питам се, след като патриарси на световната археология, като принц Микаса, чичо на сегашния и брат на предишния японски император, казва, че културата варна, това е първата световна цивилизация. Пише го, пропагандира го, повтарят го такива великолепни учени, като Мария Гимбутас, като лорд Колин Ренфрю. Всичко това съществува в писаната история на културите. Защо българската държава така свенливо, сякаш се и забранили да се гордее с това, поднася или по-точно не поднася тази истина, не кара своите млади ученици да се учат от това, не го вкарва в учебниците. Сякаш нашето образователно дело е под особен надзор отвън. Сякаш ние сме общо взето колониална държава по отношение на културните метрополии, ако не е империи. Обръщам се към тези, които тепърва ще отговарят за този род дейности. Не мислете, че вашето разбиране за реалностите в българската цивилизационна история е монополно. Дори когато не отделяте необходимото внимание, средства, медийно и прочие обезпечение, кипи процес на търсене, самоорганизация в редовете на този не само културен, иновативен, просветен, гениално мислещ български народ. Той търси своите корени не за да се фука. Той търси своето място в цивилизационната история не за да отрече нечие чуждо място, а за да възстанови една историческа справедливост и да пречупи една несправедлива тенденция, непрекъснатото му охулване, опитите той да бъде комплексиран, да бъде маргинализиран и стикан в ъгъла на световното развитие. Уважаеми зрители, цивилизацията днес ни е необходимо да се справим с жестоките проблеми на съвремието. Цивилизацията и вярата в нашия цивилизационен принос, в гените на нашата култура, ни е нужна, за да оцеляваме, защото за пореден път съдбата на българския народ е доведена до алтернативата ще бъдем или не. В тая връзка искам да дам два примера. 95-та година бях изпратен на едно съвещание на европейски телевизии за създаването на една културна поредица културата на Европа. Тя трябваше да бъде създадена от една баварска телевизия. Представиха програмата, имаше от всички европейски страни там представители. Поглеждам аз програмата и виждам, че от древността има само Платон, Аристотел, малко Рим, и с това се започва католическия свят. За православието нито дума,
нито Константинопол, нито Византия, нито България, че първата държава в Европа, нито руската култура. И разбира се, аз възмутено се изказах по това е един дискриминационен модел, да, който те прилагах. Но аз се изказах от гледна точка на историк на културата. Бях подкрепен от румънския колега, бях подкрепен от французите. И на второто съвещание след това беше отхвърлена тази заявка на телевизията. Значи всички телевизии трябваше да платят по 100 000 долара тогавашни пари. За да може някой да си направи за да направят собствената реклама. И тогава аз поставих и въпроса за първата цивилизация, която е варненска цивилизация. Тоест, има съвсем преднамерено отношение към определен тип култури и определен тип страни. И втория пример. 99-та година в Копенхаген се открие една чудесна изложба, която се нарича Богове и герои на Европа от бронзовия век. Там, където една епоха, която България е изключително сила. Даже някой смята, че бронза е открит и така да се каже, композиран като металургично постижение именно тук. Да не говорим за златото. Златото, мета и бронза оттам. Гледам се изложбата. Водят ме колегите. Нито един български предмет. Гърците 55%. Румънците 30%. Всичко друго от Европа. Питам защо България не участва. България в този момент гърми по целия свят, че тя иска да стане член на Европейския съюз. А това е изложба, чието цел е да покаже единството на Европа, което се създава през този период. И най-после те смутено ми казаха, ми Българското министерство на културата поиска наем за предметите, които се излагат там. А това е тая политическа реклама не може да се измери с никакви пари. Само едно вълчетринско съкровище да беше изложено, всичко останало беше убито. Е, когато ние самите си правим подобни марки, когато си слагаме подобни пръти в колелата, защо трябва да очакваме, че останали свят е длъжен да не е? Или селектирани хора от тук, така, получили задачата да потушават спонтанния порив на обществеността към една културна самоизява, представляващи интереса на друг формат за Европа. Формат, който иска да унищожи националните държави и да ги смеле в месомелачката на едно, бих го нарекал, тенденциозно провеждано усилие по изкуствена метисация над същата тази Европа. Знаете, кой инвестира толкова много усилия в първоначално добре така замисленото и след това изкривено, отворено общество, което се превърна в разпорено общество. Знаете колко странно е, че в ръководството на Министерството на образованието и науката от много време се редат все едни хора, които трябва да се отчитат не тук, а там. Трябва да поддържат линията, която на английски се казва keeping a low profile. Трябва да натрапват комплекси на младото поколение. Да го дезинтересират или просто да го дезинформират по отношение на това на какво богатство всъщност стои и израства неговото собствено поколение. Нещата са сериозни, нещата са, бих казал, опасни, ако продължим да толерираме този нихилизъм по отношение на българската суперкултура, по отношение на приносите, които този забележителен, скромен, отруден и бих казал тежко ранен народ е имал в историята на цивилизациите. Комплексите, които движат някои външни доброжелатели в кавички, не е нужно да ги споделяме, не е нужно да ги толерираме тук.
Трябва да знаете, уважаеми зрители, че не случайно и не на шега и не от самонапомпващ се патриотизъм ние твърдим, че люлката на европейската цивилизация е именно тук. Доказателствата за това са все повече и все по-системни. И систематизиращата роля на хора от духовния калибър на професор Маразов те първа трябва да бъде не само откроена, а поощрявана. Защото в крайна сметка ние сме дълг пред този образ на духовното единство, който може да задейства интегративните механизми вътре в рамките на българската държава. Говорят за интеграция, говорят включително за интеграция на ромите. Без цивилизация това не може да стане. Цивилизационното развитие е предшестващо пред всякакви интегративни усилия. Иначе става дума просто за размесването и метисацията на определени етноси. В случая става дума за това всеки етнос да даде свой принос културен, да спои тази сложна динамика, която наричаме суперкултура или цивилизация. И именно в нея ние можем да проследим нещо впечатляващо. Аз тук хвърлям предизвикателство към професор Маразов с молбата той да оглави една нова тенденция. 2018 година, уважаеми зрители, ще бъде Европейска година на културата. За пръв път от много-много години, бих казал десетилетия, Европа ще се сети, че освен динамиката на пазарите и съответно стоките, услугите, движението на хора и стоки през граници, съществува и ангажимент към културата, към цивилизацията, която изгражда европейската идентичност. Нещо, което някои се опитват да ерозират и даже да разбият. Бих казал, че е редно ние да се подготвим за едно достойно представяне на българската култура в рамките на тази Европейска година на културата. Още повече, че в началото на 2018 година започва и българското председателство на Европейския съюз. Вече говорих за това, че по мое предложение един от приоритетите в нашето председателство трябва да бъде противодействието на терора и радикализацията. Но това не се върши само с дрънкане на оръжие. Преди всичко цивилизацията е противоотрова срещу тази радикализация, за която говорим, че поражда насилствения екстремизъм и съответно тероризма. Ето защо от много гледни точки е не просто разумно, а е задължително България да представи своят цивилизационен образ на тази невежа и самодоволна европейска и световна общественост, която повтаря едни и същи басни, макар че някои от тях са много красиви, като примерно легендите и митовете на някои наши съседи. Красиви и адекватни. Ние имаме още повече основания да покажем, че голяма част от това културно наследство, с което сега се гордее Европа, е генерирано именно тук и е генерирано от неизвестни още, некоментирани, нетривиални източници на цивилизационна творческа енергия. Такъв недоразбран, неоценен, но много заслужил народ е българския. И аз ви моля, включете се в една такава инициатива. Аз ще дам и своя принос, ще поканя хората, примерно като Биана Гергова и много други, които разбират, че освен намирането на артефакти, предстои много по-сложната задача за осмислянето им, за изводите, които следват. Какво бихте казали, например, за факта, че в Свещари с Боряново, там където е гробницата на тракийския цар, на фронтона, точно над входа, когато той вече е разкопан, стои фигура, седемлъчна звезда, която е точно копие, като формат, като геометрия на същата тази розета от Плиска, за която говорим. Можем ли да лансираме тезата, че в цивилизационно отношение, като щафета, като последователност,
древните обитатели на Стара Европа, родени именно тук. После траките, гетите, примерно, готите, българите, представляват една и съща линия на развитие, една и съща цивилизационна общност. Можем ли да си позволим по-смело да интерпретираме тази история, която ако оставим просто на коментаторите, ще звучи като екскурзоводска интервенция? Предизвиквам ви, уважаеми професор. Струваме се, че да, имаме нужда от лидер. Една идея, която иска страшно много работа за да бъде доказвана. Но аз искам да съглася напълно с вас, че отнемането на културната история, нарушаването на културния ген, на културния код на един народ е най-прекият път към изчезването на един народ. Точно. И за това аз също като вас се учудвам, че една държава, като българска държава, която на думи много често се гордее с 1300 и не знам колко там години от основаването, а преди това има още по-древна история. Една държава, където ръководителите много обичат да ходят на изложбите, примерно на тракийската култура и да се представят пред витрините, много малко влага в изучаването на тази култура. Не може ти да пропагандираш нещо без предварително ти да си го изучил, защото именно в научното изследване се появяват и онези точки, които могат да бъдат използвани в рекламата на българското, в рекламата на България, в създаването на образа на България. Аз не знам някой от моите колеги, да речем, да е привлечен, не знам кой се занимава, може би Министерството на туризма, в това да създаде образ на България като страна на цивилизации, страна на култури. Даже на първата цивилизация. Да, това е най-важното, с какво България може чак толкова да се гордее, освен с той, че тя е създала култура. Културата, това е квинтесенцията на духа на народа, на усилията на народа. Като започнеш от орача, от сеяча и стигнеш до свещеника, до жреца. Всичко това в един момент израства като клас, който е културата. И ние, да не говорим на Фонда за научни изследвания, за какви проекти дава милиони, а за истински изследователски проекти не се намират. Дали това не е тенденция? Дали не е част от отравянето точно на тази генна памет? Не знам. Няма да може би, в... не, може да. Би има хора убедени наистина, че няма нужда от това да имаме генна памет. Че не е нужно да имаме културна памет. Въобще всичките тези знаци на паметта, защото културата от миналия период, това е знак на паметта. Ние сме много склонни да разрушаваме знаците на паметта. Пак ще ви дам един пример. За паметта и за ролята на паметта в митологичното съзнание. Одисей, когато отива на острова на Калипсо, получава предложение от нимфата, тя да го направи безсмъртен срещу какво? Да забрави кой е той, жена си, сина си, майка си, баща си, острова си. И той отказва. Той отказва да се лиши от памет, за да получи този неоценим дар, който е безсмъртен. И не знам колко от нас биха поступили по този начин. С горест и с чувство на носталгия към острото перо на Радой Ралин, който беше голям мой приятел и много смел човек, освен талант. Ще кажа един негов бисер, който звучи сит търбух за наука глух. Наука може да се замени с култура. Сит търбух за култура глух.
Да. Боя се обаче, че тук не става дума само за това високомерно, преяло с материалност отношение към културата. Бих казал, че българският народ е поставен на мушката на една много сериозна психологическа диверсия. Бих казал, даже война се води срещу българския народ в качеството му на креативен и държавотворен фактор. Всички много добре разбират, че културата е катализатор на тази държавотворност. Не случайно академик Лихачов казваше за България, че е държавата на духа. Някой води война на изтребление срещу духа на българина. Опитва се да го замени с ерзац от пазарни ценности, хленч, най-много се стимулира хленча в нашето общество, и едно инстинктивно желание да се спасява кой как може поединично. Уважаеми зрители, битката за България навлиза в още по-интензивна фаза. Битката за България вече се води и с психо-икономически оръжия за масово поразяване. Противоотрова срещу тези оръжия е цивилизационната увереност на българина, че не просто е дал нещо на света, а че е направил велики дела, които макар и не коментирани, без аплодисменти и без клакьорски захлас, продължават да ни дават самочувствието, че сме творци в историята, че сме тези ковачи на собствената си съдба, на които посвети толкова вдъхновена мисъл и перо нашият уважаван и обичан гост, професор Иван Маразов. Ще ми позволите пак да го поканя в най-скоро време, за да продължим този разговор, защото той има не просто коментаторски характер. Ние се опитваме да предизвикаме реакция у вас. Реакция на единение, духовно единение, на пук, враго и на ползу роду. Да живее България!